Здравейте и добре дошли в поредният епизод, в който ще разглеждаме най-големите заривелцации и гюмове, които може да има в интернет. Започваме директно. Добър ден, първи ден, Априлия 125. 3300 лева, коригирано 3600 лева. Виждаме чисто за бани. Това е чисто препарат чисто за бани. Дано не е измит мотора и с него, защото ще му падне боята. Така, тук имаме унички за детска стая. Аз съм имал такъв в моята стая. Или това са от асансьор, където ги избутват и ги качват нагоре над самия асансьор и вътре става мрак. Така, Благоевград, Лорено, рейс. Състезателен мотор, разбрах. Така, като цяло лачен изглежда. Цената му обаче доста завишена ми се вижда. Априлия 2006 Rotax, готов за А1. Той винаги е бил А1, какво означава, че е готов? Година 2006. Двигател, така. Палене само с манивела. Здрава и проста механика. Здрава и проста механика. Регистрация? Да. Състраховка? Да. Мощност по документи 11 кВт. Съвместим с А1. Не само по документи. И в действителност. Тегло 110. Сух, лек и пъргав. Изглежда като описание на едно друго нещо. Състояние. Нов акумулатор. Написано грамотно. Чат GPT. Много неща почна да ви прави. Спрахте да правите правописни грешки. Нови гуми плюс комплект Супермото гуми за още забавление. Това 100% е чат GPS преправа на обява. Нова верига и пиньони. Спирачки. Преден диск. 320 мм за... Сигурна ли е тази работа? Може би. Бая голяма, но може и да е 310. Така, USD вилка, като USB, защото и тя е на Bluetooth. 40 мм с табло и прецизно управление. Копале, това 100% е чат GPT работа. Поддържан и напълно готов за каране без нужда от допълнителни вложения. 100%. Подходящ както за градско, така и за писта или забавни уикенди. Лек, агресивен и с истински двутактов звук. Мотор за хора, които знаят какво искат. Много привлекателно описание. Много окуця това да изкарваш А1 категория, за съжаление за децата. Стана малко мъртъв сегмент. Next. Дерби Сенда. Ау, шит! 2300 лева. Чакай да разгледаме какво става. Тук стърчат черва, брато. Това не са кабели, това са черва. Тук пияно лака малко се изжулява, ама нормално. Манивелката AM6 двигателя Forever. Малкото дзин. Това е като комара, който не си успял да убиеш цяла нощ и цяла вечер. Дзин. Охо! Къстъм спортна генерация. Тук става въпрос за тръбенцето, брато, като пура от 14 лева. Performance is our mission. Performance, да, знам. Тук степенката обърната наобратно или така ми се струва? Лиди, тия гуми са на 100 години и са видяли всякакви неща. Тук липса малко светоотразител, тук капачето на стопа. Няма за проблем. Мигачите са лапа и салама. Отзад има някакъв KTM-ски фар. Възможно и да е KTM itself. Скандал. Нека прочетем описанието. 19 000 км. Здравейте, колеги! Продавам Derby Senda Extreme SN 2550 82 EB двигател. Да си ебе двигател. Моторът е в отлично техническо и визуално състояние с много тунинг, части и визуален тунинг. Работи перфектно и в движение. Цена 2300. Технически модификации: цилиндър 80 кубика, вал стейдж 15 000, семеринги SKF, които имам чуш, че са просто обикновени семеринги, не знам кое е толкова специалното. Ауспух стейдж 6, карбуратор по линии 21. 21. Това е доста голямо. Това гори 14 на 100. Разпилен колектор. Разпилен колектор? На кое колектор, бе? Хората знаят ли какво означава колектор и разпилен? Порта, предполагам. Най-вероятно е порт над самия двигател. Спортен въздушен филтър стрейт. Това не беше ли дезодорант? Ходова части трансмисия. Чисто нови гуми. Момент. Те са покафенели от седене. Кое е чисто новото? Може ли да доближим да се види дот? Най-вероятно са купени нови. Да. Тук се вижда дота, но не мога. Това не мога, но със сигурност не са чисто нови. Те изглеждат ужасно. Така, верига за вземем пиньон Stage 6. Всичко е Stage 6, бе, човек. Нов оригинален заден спирачен диск. Синтеровани накладки. Синтеровани накладки на тази 50, където е с спирачки от колело. Нова задна ос. Това пък защо? Визия и удобства. Нов комплект пластмаси стрейт, такова дезодорант и нова маска.
бърза газ, жило съединител, предпазител задна спирачка, ръкохватки, Stage 6. Брато, кажи, че ръкохватките вече имат стейджове. Много ми е интересно какво е Stage 6 ръкохватки. Това най-вероятно е някаква марка Stage 6, за която аз не знам, защото съм преценил, че е умно да не си тунинговаш 50-ката, защото е безпредметна. Да, Stage 6 явно е марка, но това са най-обикновени тъпи ръкохватки за 15 лева. Не виждам какъв е смисъл. Но седалка, кормило и скоби за кормило. Всичко от Stage. Всичко! Нов заден амортисьор това е където говорихме предния път, че има много някакъв тунинг, който е, за първ път го чувате, обаче явно е нещо, което трябва да знаете. Черен капак на двигателя, алуминиев предпазил на веригата. Що алуминиев? Всичко трябва да е карбон и да е Stage 6. Винаги карано с качествено масло 710. Включвам и нови карбонови капли. Червено жило на гъста, не е монтирано. Моторът е абсолютно изправен и надежден. Карам го редовно от пролета без никакви проблеми. Документи са изрядни, преглед до продавам го преди покупката на друг мотор. Карбонови? Клапи, бе, брато, аз съм малумен. Чакай, ще прочитам капля. Една карбонова капа около 5000 лева. Малко не ми се връзват. Карбонови клапи? Да, може. Никога не бих си го купил. Реално, тунинговайки 50-ката си, правейки 80-ка стейдж, не знам си колко, правите да си давате парите. Само всяка една 125-ца умряла или МЗ 150 просто ви препарира. Съжалявам да го кажа на хората, които умират да тунинговат тия котори, обаче е безпредметно. Просто си купете друг. Не се занимайте с глупости. Следващият. МЗ 175. Намира се в Петрич. Не Петрич, бе. Петърч. Така, моторът е сниман лиди. Това е одеяло, с което подлагате на кучето ви, когато е бременно и ражда. Надолу, тук е имало 4 ката бои. Това отдолу са темперни боички. Това отгоре е лапа и салама. Всичко е ръждясало на гъс, задната гума е 0, предната е 1 кръв. Ама спокойно, тя предната гума е спаднала само отдолу, така че няма проблем. Как ще е спаднала гумата само отдолу, бе, брат? Всичко е ръждясало на гъс. Тук има стойки за шат куфари. Само отдолу е спаднала. 600 лева. Рационална цена. Ако е с документи. Не пише нищо на 10 000 км. Аз да видиш. Да знаете, че няма проблем, щом гумата е спаднала само отдолу. Следващия. Yamaha DT. Имаме претапицирана седалка, даже не ми изглежда въобще да е от този мотор. Или нещо, калника най-вероятно не е от този мотор. Сламки отново, чорапи, които вътре всичко става на стенша на смърт. Всичко е в прах. Свайтактен динг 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 динг. Калника е Аво 150 кардан. Отзад, новото бутало. Цилиндъра, те направо вече не са останали резби. Тия шпилки трябва да се сменят. Сигурно са свалени вече 50 пъти. Нека видим какво е казал човека. Чисто нов, на 1 километър. Брато, слънцето явно унищожава много моторите. Защото моторът е чисто нов, ама слънцето, гледай, тук скандал. В много добро състояние. След основен ремонт. Всичко в двигателя е подменено. Имам старите части, както и снимки. Перфектен първи мотор. Има фактура, с която би могъл да се регистрира. Съжалявам, че ще ви разбия мечтите, но няма да може да го регистрират с тази фактура, която би могло да се регистрира. Да разбирай, не мога да се регистрира, обаче трябва да ти дам надежда. Какво е това? Какви си тия работи, бе? Поне next идея знам да беше позачистено малко. Това е ускорителна клапа. Next. Honda CBR от кръстоносния поход 14 век. Електриково-зелени джанти. Тамплиерите, това са тамплиерите, брато. Има малоси, кое му е малоси на това, не знам, ама явно нещо е малоси. Има Витуша 100, има Бисквита, има Монстърс, има ток ме удари. Проблемът е защо е пред блока и отзад спи бездомник. Не, това му е бризента, дето е покрито, моя грешка. Брат за брата. Бризента е вързан тук да не го открадне някой случайно. Явно квартала е опасен. Пловдив. Кичук Париж. Мотора от Кичук Париж. Чакай да разгледаме какво става нататък. Има черво отзад. Не, това е Супол. Моя грешка. Има стара гума лъсната да изглежда нова. Има дъктейп. Има стойка, където е накриво целият мотор и отдолу има павел центъра. Що е това, бе? Бой 10. Има оригинална BMW супер ниска седалка с ниско окачване. Има изжулен капак. Това е окабеляване такова мекичко. Има решетки.
Има напусни, не се връщай никога. Има спорт пакет. Има Димитров Ауто. Има Акрапович. Лиди. Напълно обслужен и безкомпромисно поддържан, всичко платено. Компромис направи с най-важното нещо. С гумите. Не виждам кое му е безкомпромисно обслужван. В смисъл, не, точка, компромисно е обслужван. Сега сменим това до година. Другото, те гумите, нали там, като направят 50 000 км, тогава сменят. Ти. Следващия. Honda CBR Fireblade. Село Труд. Пловдив. Каране само единствено на Калояново. Това е... Трансформър се завръща маската. Има Мишелин, продавам пържоли. Има Лиди. Хендбрейк с изкривено отбой казанче. Кормило. Отзад е... Баямет го е бал нивата. Баямет чубанина. Сложите някакви пегели, брато, гледат ни деца и всичко. Той довараше, паднеше, излезе, оня вика, откъдя на къдя, бе? Ах, майко мила. Уау! Има Transformers, покажи се. Има MotoGP RX45 SC Project генерация. Има карбонов капак на рамката, не знае ни причини. Има липса на спойлер. Има прекъсвачи. Има 2 празни бутилки. Тук галабарник. Тук това е от Никополис ад Иструм до Велико Търново. Има изкривен номер, защото се опира в гумата, която е на 0. 520 верига сме служили да ни е по-лесно. Стикер на шибани мотористи. Има птичка, къде са изстрела. Това тук плоскости, където се слагат в кат, където минава халито. Пичо, това от съдебен спор, някои от сценариите, просто не мога да се сетя кой точно от всичките. Диди 4300 лева. Аз салут. Поглеждаме. Няма какво да гледаме. Следващият Honda CBR 954. Honda Racing Circuit Fireblade. Insert before flight. Нека видим. Го е. Араши дискове отпред. eBay. 67 000 км. Кой знае колко е въртян. Тук какво става, бе? Таблото е издрано ли? 90 градуса. Зимата. Перен прекъсвачи. Кипва зимата. Изглежда ужасно. Obviously е пребладисван. Но та бурия е комшията ви, който всички не харесват, защото минава и дава газ. Какво минаваш и даваш газ, стига давай и дава газ. Това смоли ли са? Пичове, това ми изглеждат на смоли, поне отзад. Не ми изглежда на OEM пластмаса. Гумите не изглежда да са много нови. 2 пъти една и съща снимка на таблото. Не мога да разбера и защо. Тук или е много мръсен, или е издран целия. Тук има някакви рапитки, брато. 4500. 5500. Искам да видиш начин, по който се променя цената. 50 лева. Човека е шибан трейдър, иска да си направи чарт, после като го погледне. Вие какви сте трейдъри. 5000 пъти е гледан на тази обява. За толкова малко време. Аз не мога да повярвам. Трябва да се разделя с вяра ми. Аз си тръгвам. What the fuck? Honda Fireblade 954. Мотора се намира в град Костинброд. Азис? Денят, в който ти реши да си тръгнеш и света да обърнеш. На няколко километра от Обеля. В смисъл, те хората, които са от София, знаят горе-долу къде е Костинброд, ако не, просто ще го гугълнат. Тъй като времето се застудява, скоро ще го прибера и няма да го изкарвам за тест драйв и по пътя на логиката няма да се продава през зимата. Какво? Закупен е 2024 и през 2025 е каран много малко. Сигурно по-малко от 10 км. Кво? Аз не разбирам. Няма да се продава през зимата явно. Технически, без компромиси. Демек, книгата му, техническото ръководство, пише всичко. Статори и реле за контрол на волтажа, наскоро сменени. Ако си го карал 10 км, защо си правил всичките тия неща? Нова батерия. Мотор е електрически, брато! Това се смоли, защото мотор е електрически. А това е спикър. Вътре има спикър като на M4 Help System Sound Around. Аз не знаех, че вече ги правят и тия. Това ще върви много, що ме на ток. Също наскоро подменена. В смисъл с нова или с друга. Всички тези части, статор, реле и батерия, струват около 500 лева. Така и са част от значителните ремонти и обновления, които съм направил, за да гарантирам перфектно състояние на мотоциклета. Човека е автокъща. Явно. Масло и филтри. Микрофилтър за частици. 7 серия. Сменени в средата на миналото лято.
А това лято, най-вероятно човека не знаем, може да му се обадим да го информираме, че маслото се сменя всяка година. Направил съм само няколко стотин километра от тогава. Сигурно по-малко от 10 километра. Направил съм няколко стотин километра от тогава. Закупен е 2024. Брато, трябва ми легенда да го разбера този мотор. Демек, тия неща са от миналата година. Тая година с приравнената инфлация струват 500 или миналата година стрували 500? Тази година ли е каран 10 км или тази година е каран няколко стотин километра, а стария собственик го е карал 10 км? Брато, трябва ми чат GPT, аз през чат GPT ще ги гледам ти обява, аз не мога да разбера какво пише. Направил съм само няколко стотин километра от тогава, така че са перфектно стояние за още много километри. Маслото и филтрите са от най-висок клас, затова се сменят един път на 2 години, явно, те я знам. Както и горивото. Човека сипва рейс флуид от Италия, специално му го карат. Само най-доброто за този мотоциклет. AliExpress, тук никога не е отварено да е обслужвано. Боядисвани са все болтовете клипони. Може би най-голямата цигания, която съм виждал наскоро. Смоли навсякъде. Стикер на MyMoto. Може би MyMoto. То даже не виждам кое е MyMoto, брато. Това са някакви смоли. Стопа е хващан с рапитки. И от AliExpress. Тия гуми са със съмнителен происход. Тук най-вероятно от снимката не изглежда, че има разминаване. Може да е бил челоса. Нека прочетем надолу, може аз да греша. Гуми почти нови. Безкомпромисно обслужен. Гуми почти нови. Единственото нещо, което ти държи живота от асфалта и са почти нови. С малко използване. В смисъл, това не са презервативи, брато. Какво означава малко използвано? What the fuck? Стойността им е около 700 лева. Стойността или цената? Денфер Scott Performance. Сетът е на стойност около 1000 лева. Невероятен контрол и стабилност. Всъщност, Денфера просто ви предотвратява tank swapper. Управлението си от мотора. Иначе, действително е скъп Scott Performance. Чакай да погледнем снимката. На мен не ми изглеждаше да е много чисто нов. Брато, той видимо е каран и преди. Той не е на 100 км. Не изглеждат чисто нови части така. Веригата. Сравнително нова. И олекотена. В смисъл, сравнително олекотена. Демек си е пробивал. Или е сравнително нова, но е олекотена. За по-добра динамика и издръжливост. Всъщност, по-леките компоненти се износват по-бързо. Това е причината по принцип да са по-тежки, защото има повече материал, за да издържат повече. Седалката и опашката олекотени и с пистов стил, готови за агресивни маневри. Брато, ти да не си F16 SU57. Какво? What the fuck? Документално изряден. Съобразявайки се с тези обновления и ремонти, които струват около 2200 лева, никой не те е карал да ги даваш, още повече няма как да повлияват на цената, смятам, че 4500 лева е напълно справедлива цена на този мотоциклет. Качваш се и мачкаш всичко наред! Мачкай, Гришо! Като даде газ, отзаде асфалта с песък става. Тежък ден се очертава. Разбивка на ВИН кода. Какво? Това е номера на рамата. Какво означава разбивка? GH2, код на производителя Япония. SC50, модел код на CBR Fireblade. A7, пазарна спецификация, без модификации. 3M. Тиксото, това аз имам вкъщи. Производство през 2003 година в завод М. Перформанс, да. АКВ БМВ. Будбаро. Будбаро. 106746. Уникален производствен номер. 6746 мотоциклет от тази фабрика. Не. Fireblade е лимитирана версия и се предполага, че са произведени около 2000-3000 бройки за целия свят. Той има сигурно 2000 само в България. Не знам, брато. Според мен човека трябва да го вземат в Вестник 24 часа да запълват ефирно време. Не трябва да продава мотор. Спортна вика визия за рязко маневриране. Разбирай, взех го от един къдет го караше на писта, има малко преправи по него, аз съм го оставил така. Лиди, да не дава Господ, 5000 лева. Ти съм лут. 5600 лева е бил. Значи, брато, на 3900 лева никой не го е купил и за това на 4500 лева някой трябва да го купи. Свещи, ковчег, убийствен пъзил. Хуйсунг! Комет. О, курва ракета! 650. 2000 лева. Това в кемпер ли е? Това е в кемпер. Тук има някакви лимитирани неща обаче. Нека разгледаме Хуйсунг. Какво предлагат. Топ каса, брато. О, комет.
нашата комета в нашото село ни е разрешила да строиме 36 хиляди км. 4300 лева. Той за 2000 лева никой не иска го купи, човека го е пуснал 4 човки. Поддържан мотор. Първа регистрация 2008, 36 хиляди км. Аха, 36 хиляди км е бил или офроуд, или на писта, или в Дубайските арабски емирства. И чак тогава е регистриран. Може да се види в София квартал Надежда 4 с предварителна оговорка. Регистриран и изряден и в движение. Много ми харесва как хората казват напълно поддържан. Безкомпромисно, като по книга. Не знам хората дали са наясно, но в повечето менюали пише, че на всеки 4 години трябва да се подменят спирачните маркучи, на всеки 4 години жилата. Окачването трябва задължително да се преглежда през 10-20 хиляди км, да се сменя течността вътре. Има толкова много неща, ама толкова много неща, че аз дори не мога един ден да седа, не мога да се сетя всичките, които трябва да се направят, а хората просто са пуснали едно масло и това е. Даже не са чували, че антифриза всъщност се сменя. Те си мислят, че още сме 94-та и като на камиона, сипваш го и за какво да го смениш? То си е антифриз. Спирачна течност, маркучи, гумички, ремонтни комплекти, буталца, почистване, вериги, пиньони. Себе, тук съм човек, тук пазарувам. Цъкайте около мен за още видеа и до нови срещи.